Да, защото ние сме едно. И унищожаването, изолирането, обезвреждането, на който и да е било, от такива като мен, само ще създаде неприятности на поръчителите. Няколко думи към тези, които ще ме последват. Мисля, че няма да създадете от мен поредния гуру, няма да ме ласкаете, защото това по-скоро ще ме натъжи, отколкото величае. Искам да виждам личните ви успехи във всичко като общи. Надявам се елитът да не е съвършено обезумял и въпреки тази свобода, която вече му се дава заради космическата конспирация, няма да изиграе егоистично, защото няма да има нито богатства, нито блиндирани укрития, които да го спасят при един планетарен колапс. Казвам го поради това, че измежду тях има такива, които разсъждават. След нас потоп. Целта на победата не е да убиеш. Убиването дори на много хора от техническа гледна точка от един век насам не е проблем, а да отнемеш свободата и да плениш природните ресурси, богатствата, трудовия и другия творческия умствен потенциал. Да присъединиш културата му към своята, но тя да не е вече негова. В същото време, неговата да я размиеш в измислени традиции и подражания. За достатъчно дълго време, реалните битки стават театър, литература, история. Така цивилизацията се прочувства от най-крайните прояви на насилието и робството. И робите вече не установяват наличието на потисничество и дори си плащат за него. Аз вярвам, че след настоящите години на преход, на трансформация, ще можем да се поздравим отвъд постапокалиптичната пропаст с безкрайните блага, проистичащи не от пари или скъпи играчки и парцалки, а от нашите духовни възможности, които ни правят отговорни стопани на тази планета, с изобилие, проистичащо не от конкуренцията и кражбата, както и ефемистично да ги наричаме сега, а създаването и отдаването. Днес мога да опиша и запознае манипулаторите с техните собствени манипулации, лъжи и самоизмами. Но не си струва да поема отговорност за тяхната промяна. Всеки човек е длъжен да носи сам за себе си отговорност. Аз ви завещавам онова, което ми бе дадено като акроним, което обозначава част от божествените или духовните блага. Не вярвайте, ако някой ви ги предложи срещу пари или нещо друго частично, измеримо и крайно. Защото те са универсални, тотални, абсолютни и могат да се проявят по най-различни начини. Красота, искреност, радост, истина, любов. С остатъците от сърбящето ме все още его, ще допълня още две от тях. Мирът и свободата. С това също се заклевам, че самия аз ще ги следвам, ще ги отдавам, ще възпитавам в тях. Без оглед на това, кои сте, къде сте, стига да сте човешки същества. Моята дума е закон. Вашето участие – доброволно. Ето някои основни ориентировъчни цели. Общество с управление без тирания. Духовност без църква. Богатство без пари. Свобода без безредие. Мир и смиреност, но без окови, без наложени ограничения. Справедливост без съд, затвори и наказания. Живот без оскъдица. Авторитет без гордост, честолюбие и утвърждаване на личността. Образование без диктатура на идеологията. Труд без насилствена експлоатация. Работа, която не позволява, не разболява и убива работника, а го образова, оздравява и му дава живот. Даване и вземане чрез поделяне.
медии без демагогия. Живот еко, не его, където можеш да бъдеш истинския себе си и отразявайки се в другите, да си свободен да споделяш това, което е толкова щедро и изобилно, че никога не свършва. Духовните блага. Навлизане и прибиваване в историята на Земята, в епохата на любовта. Ако и когато сте готови да действате за тези цели, значи сте с мен, дори да действате сами и надалеч от мен.